от Гърция. Правим бомбони мини бургер. Ще си направим малко състезание, за да построим едно бургерче, тъй като те са 3 части. Да. И ще ги оценяваме, ако има по опаковка, ако имат мирис и вкус. Нека да започвам. Опаковката, аз си давам 10 от 10, защото е такава разчупена, цветна, готина, прозрачно, може да го видим отвътре. И бургерчето е много весело. Аз си давам 8 от 10. Да ги отваряме. Така. Не е много лесно. Тази опаковка всъщност е доста... Все никога няма да се отваря. И ето как го скъсме. Мириш на обикновените желирани бомбони. Така, сега ще си извадим всички части. Готово. И да ви ги покажем. Всъщност, ето ги, това са частите. Това е маруле кашкавал, кюфте и долна питка. И това е горната питка. Трябва да ги построим. Като ние ще ги поставим на масата. И ще ги разбъркаме. Ето така, ще бъдат надолу, никой да не вижда нищо. Не знам колко се вижда на камерата. И с затворени очи всеки ще трябва да опипа своята част. И който първи си направи бургерчето, ще победи. 1, 2, 3. Готово. Нали така? Да, така че той печели. Хайде сега да го оценяваме. Стискаме го малко, да стане по-ниско. Не знам дали сега ли има едни бомбони, които са цяло бургерче, но буквално има на това вкус, така че 10 от 10. Скоро!